19. октомври 2022 година. Изгревът на слънцето. Отляво на връх кръст. Току-що пробива. Доле покрай Струма е мъгли. А горе, над върховете, опитва да се покаже есенното слънце. Навън е студено. Температурите са ниски. Вече сме си истинската есен. Чао, чао и приятен ден от мен. Няма никакво облаче нагоре. Предполагам, ще бъде хубав и слънчев ден.